Окей, сме же пред деветен днево. Вземам пауза. Ти идма по шоли. Зараз съм бил в Върцо, къс съм могъл и неки за праксо с мен. Зарим па, неки се занес искат папа на тренинг. Зарим съм си купо храна. Те и грема по в гардероба. Окей, я съм взе пършо в гардероба. Зай па чакам Тима. Не вен за кака чакам. Сам чакам га. Као е странзлив. Виж кака ми е най-бъл чудно, че се тако снимам. Абак сам себе не види. Видно, че се тако снимам, тако да се въгледава видим. Виж? Yeah. Тим има хитчин гъбла. Ми бабица гъбнашима. Съпин тиню. Дансбан Тима. Научу как се снима. Си ради да се научиш? Добър ден. 200 грама текноват. Така че зачинава тренинг за тем. Качема, попробваме пристат брез курака. Рекла да бъдам да не смага, амак. Тим меше в жулянию ни премагу. Добър да ме слушаке, горки. Zdaj smo izanačili, ki se me vidi s to. Ja, glava da sem. Zdaj smo izanačili. Окей, ти ме смагал. Първи чужим дайно. Ей! Почи е бързо да скочим. Ти там, че ти дадам умърм. Заключни воркаут. Финито. Финито енде. Мило сме се обадва фул разкалната на данса тренинга. О, виж колко ме харесвали. Е, от това е мой фейл. Аз па Тима нисъм снимал, ако се е разбил. Зато, но, я съм се разкалнато и имам последица на харто. Он ма пана... на тести си. Сега не върнам показват. Окей, тази Тим е наравни талент. За трибушно валование. Къде ти ме разивала? Kom je tla video možgane? Stop, sem! Čekoče! Ne prijatno, kaj imam domov, stari. 3 minute, še sam sam odbavari, še sam... Še mi je dobro. To je to, pa se vidimo jutro. Ne postavite se naročit, pa, lajkat, tega, vi, de, pa, pa, ne, dodat na socijalni omreži, lajčima.